днешното видео ще си говорим за слънцезащитата, като ще ви препоръчам някои от продуктите на Avon, именно за грижа за кожата през лятото. И също така не забравяйте да останете до края, за да чуете как може да вземете участие в giveaway, който Avon организират, и да спечелите много от техните нови продукти за слънцезащита, плюс ето този супер сладък на сесе. Поред мен грижата за кожата през лятото може да се раздели на три отделни групи. Грижа за кожата преди да се изложим на слънце, т.е. слънцезащитни кремове и гелове. Грижа за кожата след излагане на слънце, т.е. тези разхлаждащите спрейове. И грижа за кожата под създаването на изкуствен тен или използвайки продукти засилващи тена. Като ще започна именно с тях, Avon предлагат ето този спрей. Когато нещо е под спрей, ми е изключително удобно, затова и му препоръчвам именно него. Всъщност Avon имат и такъв продукт под формата на крем, но на мен този ми е много удобен. Това, което прави този продукт, е да засили тена, т.е. да подсили вече съществуващ тен, след като сте се излагали на слънце, за да не се излагате повече, ето спестява ви работа и прави просто тена ви много по-наситен. Ако пък все още не сте успели да отидете на плаж на басейн и се чувствате малко бели, може да използвате някакъв автобронзиращ продукт, като ето този. Това е бронзиращ мус за подобряване на тена с стягащ ефект. Лично аз съм го ползвала още в началото на това лято и останах много доволна. Ефекта не е прекален и продукта се разнася изключително лесно и равномерно, затова ако си търсите някакъв такъв продукт, може да пробвате този мус. Преминаваме натам и към същинската слънцезащитна грижа, т.е. продуктите, които използваме преди да се изложим за дълъг период от време на слънце. Като тук ви препоръчвам спрей с слънцезащитен фактор 15 и крем с слънцезащитен фактор 50. И двата са предназначени за тяло, но Avon предлагат и малки кремчета, които са предназначени за лице и тяло, или такива, които са предназначени само за лице. Също така искам да ви кажа, че когато влизате в морето или в басейна, т.е. когато тези кремове се отмият, е хубаво да ги нанесете отново, даже не хубаво, ами задължително да ги нанесете отново. И следващите продукти са насочени към грижата и успокояване на кожата след излагането ѝ на слънце, и аз ви препоръчвам ето този крем. Първо, заради прекрасния ефект, който има върху кожата. Аз имам чувствителна кожа и често използвам такива продукти, за да я успокоявам, когато поне има зачервяване или просто е прегряла от дълго излагане на слънце. Този крем е прекрасен и също така има алое в него, което засилва успокояващия му ефект, и е 400 мл, което е доста икономична разфасовка и ще стигне не само за вас, ами и за цялото семейство. И също така другия ми любим продукт, който използвам, е спрея, охлаждащия спрей. Той е без алое, но наистина охлажда и успокоява кожата прекрасно и е много удобен да си го вземете в плажната чан, и с впръскване нещата стават много по-бързо. Последният продукт, който искам да ви препоръчам, е ето този спрей за защита на косата, защото много хора забравят, че когато се излагат на слънце, излагат не само кожата си, но и косата си, и косата също може да се увреди. Така че не трябва да забравяме да предпазваме косата от слънчевите лъчи. Също така, друго нещо, за което трябва да внимаваме, е предпазването на очите си, и също така да гледаме в най-горещи и топли дни, и когато ще сме изложени на слънце за дълъг период време, да носим шапка. И тук най-последният продукт са слънчеви очила, именно от Avon. Аз имам няколко чифта. За тези от вас, които ме гледат в канала ми, знаят, че имам цяла колекция от слънчеви очила. И едни от последните ми любимци са ето тези. Не знам, че ще ги сложа. Дали може да видите, ще ви покажа и отблизо. Много са хубави и, разбира се, ви защитават от слънцето, което е и най-важното тук. Това бяха всички ми скромни съвети относно това как да се защитим от слънцето през лятото. Ако искате да вземете участие в giveaway, трябва да направите само две неща. Едното е да сте абонирани към канала на Greenbox, ако все още не сте. И второто, да коментирате отдолу под това видео и да ми кажете какво предпочитате, да ходите на басейн или да ходите на море. Много ми е интересно, защото аз всяка година имам чувство, че съм на различно мнение. Ще изобразя и тук на екрана какво може да спечелите. И пожелавам успех на всеки, който ще вземе участие в играта. Също така в описанието на видеото ще е написано и малко по-подробно относно това кога ще бъде изтеглен победителя. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. И ако все още не сте абонирали за канала на Greenbox, да се абонирате. Чао!